Аз съм боец, който обича да мисли. Не харесвам бойци, които се хвърлят с главата напред. Безусловно възхищавам се на такива, намирам ги за атрактивни, но това е най-опасното в спорта. Когато залагаш всичко в една карта, стъпваш напред или печелиш или губиш. Аз предпочитам предварително начертан план. Подхода, в който увеличавам шансовете си максимално. 20-на години някъде се занимавам с бойни изкуства и като всяко дете минах покрай тогава актуалните карате и джудо. На по-късен етап се занимавах с ушу и от тук оттам крадях и от залети по бокс, кикбокс и борба. Професионално се занимавам с финанси, инвестиционен консултант съм. Може да се каже, че това са двете големи любови в живота ми – спорта и финансите. Няколко пъти съм имал инциденти в кавички на работа, когато съм провеждал срещи с клиенти или колеги, костюм, с очила и с огромна синина под окото или с изкривен счупен нос или с аркада. Така събирам доста странни погледи в такива моменти. Тази вечер мотивацията ми е да премеря сили с, може би, най-добрия граплер, който се е състезавал в България, говоря за ММА. И тъй като играта на земя е моя страст, съм изключително мотивиран да го надиграя точно в този аспект. Опасен съм, защото няма да се подам на емоциите, защото постоянно ще преценявам ситуацията и защото ще успея да намеря вярното решение във всякъде. Тази вечер ще победя. Това е сигурно. Real Pain Challenge. Real Pain Challenge. 29 септември. Зала Универсиада.